Няма да се дава, че момчета. Добре, айде тук, аз дай тоя ми любим. Кога да стартира мини? Втори ли си? Да, как съм втори? Да, втори съм. Яма наметни малко. С кое? Яма наметни малко. Топ. Така, вторите постове. Айде, Буро! Да. Слушайте ли? Да. Вторите постове е от тук трябва да минете, защото сега като стартират пускат финалната клетка. Отдясно трябва да минете. Отдясно. А то, как отдясно? Да е през кабела. Ами не може ли там да се наредим направо? Да не минаваме се. Наредите. Отстрани. Да. Може да се наредите, да. Между старта и сигнала. Да. Да. Ама, а ние обръщаме тук. Да, даваме му щафетата и седим тук и чакаме. Седите тук и чакаме. Давай напред, ей. Стартира. Тихо, тихо. Първите постове стартират. Старат от ясно, обръщат много ставки, всички знаете къде, нали? Да. Писате от ясно на знамената. В момента, който да прочетете първото знаме и да запишете до пак до първото знаме, може да предавате щафета. Чуваш до този. Ако искате някой от началото, ако искате, важно е да си предадете щафета. После да спутим си. Чакате да завършите да бъдете отборните от тази пътата и така. Три пъти трябва да се проведе. Три пъти? Три пъти. Ще кажа ти последната обиколка, кога е, че да не направя на екстра. Всеки прави три обиколки. Дейте три майна. Всеки прави по две. Питайте по колко обиколки прави всеки. Питайте по колко обиколки. Питайте по колко. Всеки прави по три обиколки. Сигурно. Как по три, бе? Не знам, бе, питайте. Да. И ме няма чакайте сякито и никой не минава през старта. Гизи! Я замете на Слави Якса. 89, 85. Някъде замете на Слави Якса и точно правим по три обиколка. Една обиколка почува, една обиколка почува. На Слави Якса това лето към се ело. Дай малко назад. Малко. Не е да не удариш. Пюк. Дай ма. Айде. Тиг. Колко време ли старта? Когато кажеш? 30 секунди. Кога кажеш? 10. Само кажи и аз ще кажа готови старт. Кажи, еди го. До почвам. Ти. Ти. Готови ли сте от стартера? Ага, що... Си ръковица ли карате или без? Аз с... Готови ли сте? Готови? Старт! Ай, Буров! Мале... Аз, маечка... Поли си ръковица или без, бе? Спокойно! Добре. Съблича се поди и якито. Ама няма да имаш толкова верим, че не сега ще вземат да дойдат. А къде предавах ви? Аз не схванах момента с предаването. Как беше момента с предаването? Чрез духовно. Ама по надолнище или по нагордище? Където искаш. Само гледай. Ами по нагордище ще. Ще си те запомня, тебе какви с панталони това е. Чи, един път помниш ли ма на борец пак бяхте? Слушай, момче, най-удобно е, най-удобно е като завиеш и предадеш. Да, добре. А ние най-добре да стоим там, така ли? Аз ще умера от жига, аз сега като тръгнем ще хвърля вирига. Имаш един стебъл, добре, да се. Мале, ти на стан нещо, къде е тук да питат на мамто? Да но мога човек да дойде по-бързо, че хладничко. А, че тия не се движат назад, бе, някой ги чейта. То, то тая има идеята, да. Ти
Da, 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 da. Шесть зом. Ще ж оперят по 5 минути обиколка, бе. Як? Чули човека и сега ще видим, защото нашите хора докато дойдат, ще има време да обмислим стратегията. Ще видим как ще прави, да. Абе, ние ония път на това бягане на Боровец бяхме 100 000 човека, пък тук гледай 10 човека са. Да, ти ме лет. А, там беше... Яви се по служба! Челяско! Саша! Кажи му по радиостанцията, Сашко дойде. Цица, Цица, кажи на Сашко дойде по радиостанцията. Не, аз го хвърлям, как ще съберете? Хвърлям, ще снимате пък после. Ти внимай, Саша, да е някакво. Ей, ти дай мислиш, че едно вероятно ще тръгнем. Такива ми дадаха. Знаете ли си? Този е моя. Молко е номера? 150 лен, колко е? Всички. Дай, дай, дай! Има ли време да я чакаме още? На къде се дойде? Те хората си дадат, кой чака. Абе, къде учи и този човек, как беше тук? Мале. Кажи. Ми не бе, аз знаех, че по... Ма аз мислех, че 2 км човек. Сигурни се, че 3 тиробоколка. Да не да объркам, да продължа да им финиширам аз от това. Мале. Е, ако си мисли, да си първи, то. Не бе, идеята е да ни направя още една вратка вместо да финишира. Да бе, то ще се личи. Аз ще ти викам ли оттам? Абе, казвай, че верно вижда. Да бе, такова. Казвай, ако виждаш някой да идва. Кой това? Не е наш. Смисъл... Даже е твърде бърз. Ама, пази са малко да и те ударят. Ей, да. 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 За мен е задължително. Заповедайте малко, така. Че не оберат, ми е труден. Мале, ти е хубаво, какво правя? Как ти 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 толкова върши? Трота, пота! Точно! Какво ли ти лапа, че ти имате с дятър? Даже аз ще се хвърля и якито е тука. Аз го хвърлям, да, казах на тези като... Да, и е тука направо да чакате якитата, дори да та няма, ние ще си ги вземем. Идете малко, нека е там... Мога да дойде някакъв на усъп, по-скоро ела, тръгни от етап, сука. По-хубо да ни кажете, защото ни... Ние, защото нямаме идея, кой ще дойде. Е, да, но да... 85-ти номер, някой ще бъде да казвам. Как 85-ти, бе? Не може да е 85-ти. 75-ти трябва да е това. 75-ти. Познава ли го някой то? 84-ти. Познава ли си го някой? А, той е моят човек. 86! А, хубавчика. 87 да се готви! Аз съм 87! Бърде, бърде! Тука се лежи! Той и аз съм същия, вие устаите! Давай! Давай! Дръгвай! Бъй, аз съм като дидо!
Иване! Давай! А, затварят нас една обиколка. Пак аз още и съм тренал. Его мой човек, бе! Давай, моето момче! Подете финала за предаването, малко по-въпляво идете, ясно. Аре, човеко, замръзна с тези път. Ма етап няма да се сгъра малко. Давай, тази загреш, бе. Ох, чай, че не съм се операл номерчето. Давай, Сашко, няма се даш. Давай, так! Давай! Я задам. Така било по-лесно.